Само за Англия. За нашия брат, за Иван. Нашия приятел. Значи искам да ви кажа, преди месец и половина бях в Англия и брат ми Иван при племенника ми Найден, който учи и тренира в Англия футбол. И те знаят за вас и са много доволни от вас и ви поздравляват. И те искат да ви помогнат с каквото могат. Дай Боже да има такива спонсори като тях. Един ден ние всички, които имаме така да ви даваме и да ви позорваме, да сте звезди. Тук има обувки, футболни обувки за вас. Кой знае вашия възпитан треньор и лигата. Също благодари Ваня, има поздрав от Иван и от племенника ми. Мерси, да са живи и здрави, много им благодариме. И това е от тех, това подарък. Футболни обувки. И по-натам ще имате също така и екипировки, всичко, което се нуждаете, те ще ви дават. Обувките тук аз ще ги раздам, аз знам кой има нужда на първо време. Да. Нещата започва да се случват. И конусите. Бата Гошо, Конусите, да. конусите. Да не ги забравяйте. Бата Гошо ще ви подари тези хубави бутонки от името на брат си Иван. Значи, когато нашите хора, нашите приятели от цяла Европа, от Америка, почнат да ни подаряват такива неща, те са за вас. Е така да се видят и после ще ги раздам. Така че ние също не благодарим много на Иван, на сина му Найден, който си има четедро сърце. Ето да видят, че има нещо. Супер, живи здрави, това са едни Иван. прекрасни бутонки, с които ще ходите на мачове, да показвате на хората, че не сте просто. Благодарение на батко Иван. И се заслужавате благодарение на батко ви Иван от Англия. И благодариме на брат му Гошо, който ги донесе и ви ги дава. Успех, момчета! Кажете сега всички мерси, бата Иване! Браво! Браво! Кои сте вие? Един? Едно! Браво! Как го правиш, бе? Ура, 3 пъти или как да си? Достатъчно това. Браво!